като зайче. Той не може да, той не може да бяга, ама това е профи, той не може. Два-три рунда ще бяга. Колко ще бяга? Колко ще бяга? Нити има сили, но да няма нищо. Нали му знаме бог какъв беше. Все гледаше да, да не играе с мен или с някой от нашите там боксерите. Григор Саруханян и Спас Генов започнаха зловеща война на думи в социалните мрежи. Фейсбукът се напълни с обиди от двете посоки, а стотици фенове на бокса се включиха и застанаха на едната от двете страни. Какво предизвика враждата между двама от водещите български професионални боксьори? Ще разберем в едно ексклюзивно интервю с Спас Генов. В него той разказва кога евентуално двамата ще се срещнат на ринга и ще решат своите различия. Спас Генов живее вече цяло десетилетие в Германия. Каква беше причината да напусне България и какво се случи в неговия легендарен спаринг на Белмекен с Кобрат Пулев Кобрата? След няколко дни ще имате шанса да чуете и другата гледна точка, позицията на Григор Саруханян и каква е неговата прогноза за предстоящата битка с Спас Генов. Ако това видео ви хареса, абонирайте се за канала Спортната джунгла, натиснете камбанката, за да получавате известия за всички нови клипове. А отдолу в коментарите очаквам вашата прогноза за предстоящата битка. Кой ще спечели? Григор Саруханян или Спас Генов? Спасе, здравей! Много се радвам да те видя и да си поговорим, защото през последните 2-3 седмици се случи нещо, което не се е случило в българския професионален бокс. За първ път виждам толкова яростни нападки между двама изключително добри боксьори, Спас Генов и Григор Саруханян. Откъде тръгна тази вражда? Какво се случи всъщност? Разкажи на хората. Оги, значи преди 2 години той е играл в Бургас с един Таяр Мехметов, там един от нашите от Бургас. И след мача нещо е правил коментари за мене. Искал да играе и с мене. Казаха ми, и аз още преди 1 година, като иска да играе момчето, като си пробва късмет, то няма проблем. Още преди 1 година, не знам ти дали знаеш, бях казвал към добре, към дай да се срещнем, по-добре е да спечели. Като има големи амбиции да ме победи мене, няма проблеми, аз съм тук и го чакам. И оттам така, аз пуснах 2-3 пътя във фейсбука си, в интернета. Той контузен ли бил, не знам какво бил, говоря вчера с менеджера, му говоря, тогава ще да сме играли, обаче са отказани. Чакам го още 1 година, го чаках. Сега гледам, че пак се е възгордял нещо. Победи там 2-3 мача, последните му мачове. Аз такива мачове, Бог ги мога да правя всеки ден, ако са такива негови противници. Ако това ми е целта, нали? И така тръгна, ти казвам, от 1 година и половина, от там тръгна цялата ситуация и така, до днес нямам отговор, ще дали ще играем или няма да играем. Но както Антони Джошуа и Тайсън Фюри на моменти се нападат, така и вие сякаш прекрачвате границата. Ти го наричаш арменче, той ти пуска някакви снимки, как правиш йога. Безобидни закачки ли са тук? Истина не се харесвате с него. И сега аз си пускам, аз му казвам, двама боксери, ела да играем. Ако той ми приеми предложението, ще играем. Ако не, здрави да е. Аз го предизвиквам, той ако е мъж ще приеме, ако го изстрах няма да приеме. Помня, че беше казал как си готов дори да играете по един уникален регламент, победителя да вземе целия хонорар, а губещия да не получи нищо. Така ли, готов ли си още на подобен вариант? Да, така, готов съм. Готов съм, аз вчера му го казах и на менеджера. То искате, аз пари, аз нямам тя за това. Слагаме една сума, победителя взима всичко. Това е най-правилното решение. Защото, нали знаеш, бокса в професионалния бокс си има един регламент, паднали си взима толкова, победителя взима толкова. И той де-факто, примерно, той тренира, аз си отида, защото, знаеш, много срещи играят, само за пари се играят много срещи. Отиват, то не забива коляното и бега. Тук, ако искат, те аз съм съгласен, победителя взима всичко. Интригата е на лице. Ти спомена, че си говорил с Дани Дамянович, менеджера на Григор Саруханян. Вчера му се обадях и му казах, готови ли сте? Аз знам, че той го изстрах много арменчето. Арменчето умира от страха. Нит ми е на качество, нит ми е на бокса, нит ми е на, да не ти казвам, на код друг. Добро момче, не го подценявам, бокс си е бог, знаеш. Според мене и според други хора, които специалисти, той няма никакъв шанс срещу мене. Ако го изстрах, примерно, само с лявата ще играе. Ако ми каже по-леко, по-леко ще играе. Той
той определя правилата. Вчера говорих с менеджера му, с него е това. Ние искаме да правим галата, ние искаме да редим съдиите. Ма каквото искате вие правете, аз ще бъда с вас. Каквото кажете, това ще го направя. И той е щял да напълни цялата зала, мен никой не му познава. Аз не знам кой го познава, него той направи 3 мача в България и се помисли за големия боксер. Аз не мога да разбера кои му са феновите на него. Кои там Левски ли са, за разбрах, че той бил лискар. Нямам нищо против към агитката. Малко от малко поне пък гледам, че те ма нападат, много нападат неговите приятели. Те явно не ма познат неговите приятели, защото може би аз и в България, знаеш, че в последните 10 години тук живея в Германия, тук тренирам, мачовете ги направих, последните ми 2 мача с Кобади да ги направим, там подгряващи мачи. Сега ще видим дали ще приеме, няма да приеме, ще го чакаме отговор. Извинявай, менеджерът му каза, че януари месец сега. Сега последно за януари. Сега ще чакаме януари. Януари, ако дойде, чакаме за март. Може би ще чакат нещо, не знам. Не знам какво чакат нещо. Ако не приеме, примерно, ако откаже, ще ги фанат тези неговите противници, последните му, където ги е бил, и ще ги изпълня калтина в първия рунд. Така мисля да направя. Говорили ли сте за брой рундове? Ще има ли титула? Защото... Аз вчера говорях, към да не направим за една титула, за тази българската. За българския съюз. 12 рунда или там, 10 рунда или колко е тази. Да направим един хубав матч и така. Който е победил, ще вземе всичко. Това е, ако не, вече ще следим, се разбирам вече кой за колко и така. Аз по принцип не държа за никакви пари. Аз искам просто да направя матч и да му натира носа. Е, това искам. Нито ме интересува славата, нито ме интересуват парите. Аз със слава няма да... Той каква слава има в България, че да си правя реноме с него. Каква беше причината последните близо 2 години ти да нямаш нито един професионален матч? Сега веднага ти обяснявам. Аз всеки ден съм в залата. Тук почти половината Европа, аз предлагам ли някой да играе, ти не иска да играе с мен. Или ми предлагат матч от седмица за седмица. И към аз как да ги сваля килограмите за една седмица. Аз съм по принцип 87-88 килограма, там си се движи. 80 килограма може да станеш 2 седмици. Към няма как да стане. Ма дават ми хубави пари. Ако е за пари, ще отида. Ще направя 2 рунда, ще ги сваля килограмите за 2 седмици. Знаеш, за 2 седмици каква подготовка мога да бъде? Никаква. Минимум професионално, ако ми кажат, един месец и половина, това е горе-долу природно, с който може да се подготвя горе-долу добре. Затова просто няма мачо. С кой да играе? Да играе с такива, като неговите боксори ли да играе? Аз такива боксори всеки не мога ги намеря от път на път тук. Всяка седмица му правя гала. Всяка седмица, ако това ми е целта, да правя рекорд и да правя някакъв рейтинг. Няма смисъл. Всяка седмица тук има Гали и Макане. Ама какво да играе с такива, като неговите боксори? Да си прави името, пък той няма нищо вътре, дед се вика. Ти изобщо не си впечатлен от факта, че той в момента в серия от 13 матча без загуба. Ма какви боксери е играл? Оги, ти боксерите, нали ще ти са? Той игра с един боксер и го нокаутира първия рунда. Ти си спомняш на галата на Кобрата. Първия рунд го нокаутира. Той боксерите да се нокаутират първия рунд. Да чукнем дърво, ти си в кондиция още първия рунд. Малко ти, значи не си. Първи рунд, айде случайно удар, ама ти още не си изморен, нито нищо, кеца вика. Бог се взе пак, един удар решава, ние не сме тежка категория, ние сме поне лека тежка. Не са чак толкова много силни ударите там. Въобще не съм впечатлен от нищо, ако мисля, че ме впечатлява, че 13, че бил описал, че ме няма в бокс рек. Една година, като нямаш мач в бокс рек и там махат, после като направиш мач, винага да слагат вътре пак. Това не ми е целта на мен е бокс рек. Ти спомена за гала вечерта в Арена Арменец, когато той загуби за последен път. Ти също игра с Левон Шония. Тогава засякахте ли се в съблекалните нещо? Казахте ли си тогава? То какво да се засечем? Той докато слезе на той, докато се качи на ринга и слезе, те го накълчирах. И той си фана партаке, ще се замина там в Совета. Но знам къде ще какво да се засечем. Той нямаше матч там. Той загуби и се здръгна. Той за 5 минути свърши всичко там неговия матч. Те хубаво, че не го даха по телевизията. Ти знаеш каква беше ситуацията. То голям срам ще е да го види цяла България. Иначе преди това в националния отбор засякохте ли си, защото той горе-долу имаше... Като зайче бяга. Като зайче. Той не може да бяга. Ама това е профи. 2-3 рунда ще бяга. Колко ще бяга? Ни ти има силен удар, няма нищо. Нали му знаем и бокса какъв беше. Се гледаше да не играе с мен или с някой от нашите там боксерите.
Боли го ръката, той го боли, газа го боли, той го боли. Нали му знам възможности, дороги. Нали съм бил с него, съм тренирал в националния отбор. Все като дойде спаринг и се бягаш ни с мен, не играеш ни с борката, ни с никой. Все гледаш да се навине някъде. С някой мишка да играе. И като почне и бяга, като бегаля, като бегач в ринга. Ти как ще оцениш твоята професионална кариера? Започна през 2008 година. Горе-долу заедно с Кобрата стартирахте. Той 2009 започна. Ти за 13 години имаш само 12 мача. Това не изглежда много добре. Къде е сбърка? И сега, нали знаеш, че... менеджер или какво стана? Нали знаеш, че подписах договор 2013 с федерацията с АИБата. Там бях 3 години бях. Там направях 6-7 мача направях. Ако не е повече. Знаеш за Олимпиадата как загубях с... Дет ми цепна главата и го изтървах там. Изтървах подста. Не съм загубил нищо от 2010-та почна. 2013-та направих 7-8 мача. 2013-та подписах с швейцарската фирма. 3 години играх там. После като спрях, пак се върнах, пак направих. Колко мача направих? 20. И тая пандемия, където стана така, година и половина, не съм загубил много, да ти кажа. От тук насетне за какво мечтаеш? Защото вече си на 40 години, не си първа младост. Какви са амбициите, плановете, целите? Защото времето си тече, а ти реално си много далеч от топ 10 на световната ранглиста. Цели нямам, Бог се вече. Аз не мога да целя нещо, което е невъзможно за мен. Нито мога да гоня световна, мога да гоня някой, евентуално някакъв мъж да направя с някой за някаква титла. Нямам такива цели за Бог се да ти кажа. Да си говорим самата истина, вече не съм на 25-28. Вече и бокса и рефлексите, всичко знаеш как е. На 40 вече лека по лека. Просто опита и нали, дисциплината пак, но да си говорим честно, до една-две години мисля, ако може би нещо, нямам такива цели да ти кажа още. Цели за европейска стомация, това е, няма недостижими неща, но казвам ти го, в момента нямам такава цела. Ако може би някакъв мач ми предложат. Те ми предлагат ли? Предлагат ми за европейска, за интернационална, обаче те ми ги предлагат една седмица. Всеки ден ми звънят менеджери. Давай, и ми дават хубави пари, ми дават. Ако ме за пари отивам, клякам. Ама аз искам, ако ми кажа за тази титла, ще правиш примерно 2 месеца подготовка, ще се съглася много ясно. Върнем времето назад. Ти беше част от това много качествено поколение с Кобрат Пулев, с Тервел, Детелин, Борето Георгиев. Самият ти имаш. Да, сребърен медал от Европейско първенство, играл си и си побеждавал някои от най-добрите боксьори в света. Къде беше проблема при тебе? Защо не успя да реализираш този потенциал? Ето, Терво и Борето взеха медали от Олимпиада, Кобрата игра 2 мача за тона титла, Детелин стана световен шампион. Какво не ти стигна на тебе да бъдеш редом до тях? Мала шанс. Знаеш, за Олимпиадата се контузях, има големи възможности да се класирам. Бях си счупил ръката, лявата ръка. Стигна до едно ниво. Просто мечтата ми беше да участвам в Олимпиада, да вземам медал. Но и в този първия път с ръката, втория път с главата, дето ми стана. Това е просто мала шанс. Всичко стана и после, бях се забъркал с едни проблеми. България, всичко за момента е нормално. Имах си проблеми, знаеш за какво говорим. Минали сме по този път. Разкажи, откъде се стигнаха точно за тия проблеми, защото ти беше много успешен боксьор, титуляр в националния отбор. В един момент те намушкаха на улицата, тогава си спомням в Бургас. След това имаше някакви други... Имах 2-3 години, имаше просто, даже идеята съм викаше и ни тренирах. От национала бяха ме изгонили, от победа от там, от самия ми отбор и от там. Нормално е, ти като се занимаваш с глупости, кой ще държи? Никой няма да държи, нормално е това нещо. Явно лоши приятелство имах, лоша компания, деца вика. Подлъгах се, направя го някакви неща и съжалявам. Но човек трябва да опита от всичко да знае за какво става, деца вика. Кога разбра, че трябва да смениш компанията? Когато те бяха арестували там за онзи грабеж ли? Тогава ли ти светна нещо? То грабеж, то няма, че... то нямаш и грабеж. Той там даже няма ми присъда, даже те му унивиниха. Опит за кражба нещо бяха му обвинили. С лоша компания ти казвам бях. А кога ти присветна, че трябва да се махнеш от тази компания? Ти тогава реално... Не знам да ти кажа. Много проблеми стана. После ме намушкаха, после ме наскачаха.
И просто реших 2010 година, викам, нещо трябва да се промени тук. 2009, нали, имах, направих два мача професионални в България. С Гайдев мог да го пусти той човека, втория ми матч. И просто викам, бях млад, 27-28 години, викам, тук нещо трябва да се промени. Не може така, тук работа не върви в България. И дойдох в Германия, така и тук лека, деца, вика, тук станах човек. В Германия с какво се занимаваш в момента? Каза, че ходиш всеки ден в залата, но работиш ли нещо? Как си изкарваш прехраната? Треньор съм. Треньор съм в една зала, вече стана пета година съм тренирал, работя в една съща зала. Брат ми отвори една строителна фирма и му помагам и сме заедно, така да кажа. Има работници, около 10-15 човека работници, всичко строителство и така. Добре. Имаш ли амбиции като треньор? Занимаваш ли се с малки деца или най-вече такива клиенти, които са любители? Ми бях записал студент в НСА-то да изкарвам треньорска диплома. Нещо от пандемията, нещо прекъснах, нещо трябваше да се явя 2-3 пъти, не имах ангажимент и сега в момента съм записан съм там, обаче трябва да го продължа. И тук съм треньор, тук тренирам една група от между 20-40 човека. Група имам и деца при мене. Тук тази нашата зала, тя е най-реномирана, така е най-хубавата, може би, в окръга. Тук тя е смесена болни. Има ММА, има и добри ММА-ци, има и добри боксори. Има. Аз тренирам, знаеш, че и с Аги тренирам. Кабаил, той е сега интернационал, сега носи пояс за интернационал, в ВБА-то. Сещам я да ходя като помощник тренер, се ходя с Шукро Аксу, тренера ми, който и ходя им помагам, като имат мачо и съм помощник тренер в ъгъл му излизам. Много малко хора знаят, че преди Олимпиадата в Рио ти имаш един друг проблем, освен аркадата, която всъщност в решителния мач с Матьо Бодерлик ти попречи да се класираш за игрите. На един спаринг с Кобрат Пулев, тогава получаваш тежък удар от него и тогава какво се случи с ръката? Ти малко беше парализиран, значи, нещо. Беше. На Биомикен имах един, да, точно така първия мач го изтървах. Горе на Биомикен правихме спаринг с него. Кобрата му, лявата му ръка, знаеш, тя като застрее. Както удари Кличко с лявата ръка първия рун, ей така и мен ма засрещна. Същия удар. И лявата ми страна право ми изтръпна, право му попари ток. Тук съм закачил нерв отзадя. Удара ни беше не е силен, но точен. Направо ма ток ма полази по ръката и направо се спляках. И не чувствах, нямах сила с нея. Нямах сила, един месец някъде стана. Тук дойдох в Германия веднага. Тук ми вкарваха кортизон в шията от около задя и се стабилизирах. 20 дена и после. И сега по този проблем пак го имам, обаче трябва да играя само с всички боксери, като ме ударят само тогава. Но леки, за сега горе-долу вече всичко е оправено. Всичко... Няма проблем в момента. Почти те бил парализирал ръката. Нали? Ти си ми казва, че не. Нямал си усещане. Нали? Нямах сила. Нямаш сила с лявата ръка. Аз после отидах, правих спаринг в два дена. Мислех, че се оправя. Отидах два дена. Аз нямам сила с нея. Аз не я чувствам. И не става към напроси. Взех си първия самолет, дойдох тук в Германия, взех си леко. Даже първия мъж го изтървах, обаче после всичко точно втория мъж беше с Убекистанец и губих даже после. После направих 3-4 победи и после загубях от французен. Не съм загубил, знаеш как стана. Аз го свалих, той ме шибна на колата и оттам стана цялата работа. Той реално беше приключил курса и ако реферът не беше спрял мача, щеше да го бъде. Ти видя какъв ден съм го забих, аз ще го нокаутирам. Скоро даже менеджера ми нещо пита ги сега да играят, обаче той отказа да играе с мене. Не искаш да играе, защото той е на много добро ниво в момента в ранглистата. Добре, Спасе, последно януари месец, живот и здраве, ще те гледаме срещу Григор Саруханян. Имаш ли прогноза? Как ще приключи този матч? Аз прогнози не давам. Горе се реси всичко. Въпреки това, той е добро момче. Аз го уважавам и него, и всички боксери ги уважавам. Не е за това ниво, е малко да се свали с той, защото той знае, той вътрешно го знае. Не е това, което така се възхалява. Но това е нормално. В България, знаеш, тук той, ако дойде, тук ще го бият през всеки един от моите боксери, където ги тренирам аз, те ще го набият. Не подценявам никой, това си е бокс, но мисля, че ще го победя и без никакви проблеми. Добре, много ти благодаря за включването от Дюселдорф. Всички фенове на бокса в България очакват това дерби, защото тук рядко се случват подобни вражди да набъбват и то в продължение на 2 години, така че ще бъде изключително интересно. Моля му се да приеме.
да каже да. Менеджерът му вчера говорях, каза, матч ще има. И му казах, кога? Дайте ми дата. Ма не искаме да организираме всичко. Окей, организирате. Те са не знам аз каква е тая... Кой ще да го организирам? Добре, организирай го ти матч. Какъв е проблем? Идвам, седам с тебе, казвам, так, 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 так. Ти готово. Ма залата. И му казах, залата, викам, няма зали, викам. Викам армеец, викам, казвам честно, ние не сме кой знае какви известни боксери в България, че да напълним цялата зала. Не може да напълним армеец. Нещо нормално, да направим аз, ако искате, ще дойда и в тях ще го набия. Ако искате, викам, където кажа, че там ще играе. Да ми кажат дата, да ми кажат място, няма никакви проблеми. София, Бургас, Пловдив, Варна, където кажат. Само да се съгласят и да ми кажат дата. Ако иска да ми кажат и, примерно, и другата седмица, пак няма да има проблем. Ще ги сваляй килограмите една седмица и пак ще го набия. С него си готов така да се биеш една седмица преди известен, защото преди малко казваш... Да, няма никакви проблеми. Няма никакви проблеми. Колко къде? 10-12 рунда. Какъв отивам и стъпим? Какъв е проблем? Ако искаш в Славяш долу ще го набия. В залата, в неговата зала ще го набия. Сам ще бъда, с неговите фенови. Няма да имам никой с мене. Само ще имам някой да ми подава гумата и да ми ми. Айде и това няма да взема пак. Да е суверен, че няма да бъда сам. Трябва да приеме, че 3 години го гоним. Било маяк. Той е бил голямата звезда, не е голямата звезда, защото си говориш, си бил голям боксер и щял си да ме прибиеш, аз сега да ми дойде Спас. Би нашото момченце боксерчето, таярчето, то момчето бачка цял ден, такова, той вече се върна се прави на боксер. Кога се правиш на боксера? Ела в мъжката лига, а там се покажи, ела в комуиш. Добре, Спасе, мерси много, стискам палци и двамата да сте здрави, да сте във форма и да направите готино зрелище за фенове. Това е най-важно и само се моля да не са контузи. Преди матча. Да каже, контузях се нещо, газа ма заболя, той ма заболя, той ма заболя. Ама и да за контузия с него ще се качаш и играе. С една ръка, с две ръце, тогава можеш би да вече има шанс. Да стиска палци, да ми се роби из Фейсбука, да магеда как тренирам. Аз сега не знам, да пускам ли във Фейсбука как тренирам, да не пускам ли, защото явно то го и страх, то се рови, то като мишка се рови, като шпионин. Се рови във Фейсбука ми, сваля снимки и ги качва. То са рови, значи повече. Имам приятели, казват, идея да качваш как тренираш, че ще умре от страх, няма да се качи. Сега ще помня само от ресторантите, само на здраве да правя, тогава да е спокоен, да може, нали знаеш. Иначе сега ще го стресирам постоянно, ако взема да качвам клипове. Аз имам и тук база, знаеш, Германия, имам база, имам всичко, имам условия. Кажи му да си помисли хубаво, да направи хубава база тренировки да направи. Да се намери хубави спаринг партньори. Ако няма, ще го пусна тук с моите. Ще му пратя двама трима. От моите. Къде да тренирам? Ама такива аматьори, такива. Идват по два пътя в седмицата. Мога да му ги пратя за спаринг партньори.